Ето това е моята следобедна закуска. И преди малко получих коментар: аз ако хапвам така, на петия ден ще съм умрял от глад. И това е храна за 45 килограмови хора. Ми не точно. Защото това е едно от четирите хранения. Или това е един вид подкрепително хранене, така че между обяда и вечерята да не прегладнявате зверски, а същевременно да сте си хапнали малко мазнина от орехите. Знаете много добре, че те са високомазнинен растителен продукт. И същевременно с това сте си хапнали и малко въглехидрати, които обаче не са с чак толкова много захари, колкото, например, да изядете някаква вафла, шоколад, бомбон, солета и т.н. И това нещо ще ви държи подкрепително до следващото хранене, защото при отслабването е много важно да не похапвате нищо между храненията. Това е едно от основните правила, наред с това, че да оставяте интервал в рамките между 3 и 5 часа разстояние, както и 4-кратно хранене, за да не прегладнявате много. И още има нещо важно. Когато започнете да се храните ниско въглехидратно и изключите тестените храни, изключите захарите, всички сладки и преработени храни, тогава по естествен начин ще разберете, че с много по-малко храна вие ще сте сити, ще сте се наяли и няма да търсите някакво друго похапване. Има и още нещо. Хора, които са оставили захарта на страни, просто са забравили за нейното съществуване, знаете ли, че те не огладняват толкова много и се нахранват с много малко количество храна, но правилната храна. В случая, ако хапна само ябълка, аз ще съм гладна, но орехите като продукт, съдържащ мазнина, ще ме държат сити. Същото ще се получи, ако вместо орехите добавя някакъв млечен продукт, парче сирене или мляко. Отново има мазнини, там ще има и белтъчини, които също ще държат сито. Така че не се заблуждавайте, че като видите шепа ядки и малко ябълка, че ще сте зверски гладни и на петия ден ще умрете от глад. Не се заблуждавайте. Всички, които са започнали този начин на хранене и са ограничили до минимум въглехидратите, захарта изобщо се е спряли, всичките те разбират, че наистина могат да се хранят с много по-малки количества и че не огладняват толкова често. И пак ви повтарям, това е едно от четирите хранения. В останалите хранения хапвате доста протеин. Рибата има доста протеини. Пилешкото филе, гърдите, пилешките гърди имат страшно много протеини и държат сито. Една огромна салата е пълна с фибри, овкусена с зехтин, с лимон. Прекрасно, прекрасно ядене, което ще държи сити. Но ако изядете, примерно, някаква мусака с много картофи и до там приключва вашето хранене, естествено, че вие ще сте гладни. Ами, това е от мен. Всеки сам избира своя път. Аз съм избрала моя, който ме доведе до минус 30 кг без йо-йо ефект. Това е от мен. Всеки както го разбира. Чао, бъдете здрави, хранете се с разум. Аз започвам моята следобедна закуска и между другото ще ви кажа, че първо започвам с ядките. Първо изяждам ядките, след това изяждам плода. Ако тук имаше млечен продукт, първо изяждам млечния продукт, след това изяждам плода. Това го правя защо? Защото по този начин не се повишава кръвната захар, а тя е отговорна. Когато ви се повиши кръвната захар, вие отново сте гладни. Става един омагьосан кръг. Така че започвам с ядките. Чао и хубав ден!